Ерата на CD-тата и DVD-тата определено е към своя край. Сега можем да стримваме почти всичко само с едно кликване. И все повече хора се възползват от това, през последните години броят им буквално е експлодирал. Всъщност се очаква стримингът скоро да представлява около 80% от световния уеб трафик. Може би си мислите, че свалянето на дигитална музика е по-екологично от производството на физически CD-та, и отчасти сте прави. Пластмасовите отпадъци от производството на CD-та значително са намалели. Но има и още нещо, което трябва да се вземе предвид. Всеки път, когато стримвате песен, в действие влиза цяла технологична мрежа, сървъри, кабели, рутери и охлаждащи системи, всички от които консумират значително количество енергия. Например, в Европа стримингът само за 1 час има въглероден отпечатък, равен на изминаването на около 430 метра с автомобил. Въздействието върху околната среда може да варира значително в зависимост от това как се произвежда електричеството. Стримингът, захранван от изкопаеми горива, логично има по-голям въглероден отпечатък в сравнение с този, използващ възобновяема или ядрена енергия. Тъй като около 20% от населението на света използва стриминг за филми, игри и музика, нашият избор има значение. Подкрепата за възобновяема енергия и осъзнатото използване на дигитални услуги са от съществено значение в борбата с климатичните промени.